Темата на днешното видео е по идея на Александър Сталийски Джуниор. Ако желаете да направя клип по избрана от вас тема, пишете долу в комент секцията. В момента, в който се научим да оценяме живота, осъзнаваме колко кратък е той всъщност. Макар и някои сапиенси късметли, някак си да са успели да достигнат до завидна за повечето възраст, то дивата природа изобилства от примери, за които можем само да мечтаем. От животни свидетели на зората на човешката цивилизация, до създание с потенциала да живее вечно, аз, Вилозорапторът, ще ви представя 10 от най-дълголетните животни на планетата. За да избегна повторения, съм подбрал видове от най-различни таксономични групи, като всички те ще ви смаят със своята повече от 100-летна възраст. Номер 10 – Хатерия. Първи в класацията ни допълзява този уникален люспест кандидат от новозеландските острови. И макар че гущер изглежда като възможно най-подходящата дума предвид външния вид, хатерията всъщност не е част от гущеровия подразред. В действителност тя е само техен далечен роднина. Единствено оцелял представител на древен разред в лечуги, водещи началото си още от преди появата на първите динозаври. От върха на главата до края на опашката, кафеникаво-зеленикавата хатерия достига до 80 см. Любимата й храна са насекомите, ала не пропуска жаби, гущери, яйца и дори бебета на представители от собствения си вид. И също както самият и вид е древен, отделните индивиди могат да доживеят до дълбока старост. През 2009 година 111 годишната хатерия Хенри станал горд родител на 11 здрави бебета, заедно с 80 годишната си партньорка. Достатъчно било само да му бъде отстранен раков тумор и студеногръвният любовчия отново бил в играта. Номер 9 – Голямо жълто качулато какаду. Един от може би най-смущаващите аспекти на това да имате домашен любимец е възможността той да ви надживее. И макар че костенурка е животното, което би било най-близко до ума ви в този случай, тук всъщност става дума за папагал, доживял до дълбоки старини. Запознайте се с Коки Бенет. Бяло като сняг какаду с жълто гребенче, характерно за вида му. Или поне така изглеждал той през ранните години от живота си, пътувайки по света със своя стопанин капитан Елис. След смъртта му папагалът на няколко пъти сменял собствениците си, докато седне не станал хотелски талисман. Там той бил шефът и гости и посетители се тълпели от близо и далеч, за да го чуят как казва: «Поети, моля!» и «Примерно ще едно перо щерта полетя!» Към края на живота си, Коки изглеждал точно така, както си го представяте. Почти изцяло плешив, избръчкан, а горната част на клюна му прекомерно израснала надолу. През 1916 година Коки починал от старост на близо 120 години. Номер 8 – Алдабранска гигантска костенурка. Ето едно животно, което е универсален символ на дълголетието. Всеобщо известно е, че костенурките живеят по-много, някои видове повече от други. Като най-дълголетни се славят гигантските костенурки от Сейшелските и Галапагоските острови. Няколко индивиди са оставили своя отпечатък в историята като най-дълголетните. Сред тях една се откроява като най-дълголетното известно сухоземно гръбначно. Излюбил се към около 1750 година, а Двайта, чието име от санскрит се превежда като единствен и неповторим, била една от 4 костенурки, помещавани в имението на британския генерал Робърт Клайв в Колката, Индия.
През 1875 или 76-та, 250-килограмовата алдабранска костенурка била преместена в зоопарка на града, където успяла да надживее няколко поколения животни. Гледачите предано сервирали на адвайта пшенични трици, моркови, маруля, нахут, хляб и трева. Алови, в края на 2005 година черупката му започнала да се пропуква, вследствие на което се появила инфекция. На 22 март 2006 година легендарното влечуго починало от чернодробна недостатъчност на възраст от 256 години. Когато бързаш бавно, стигаш далеч! Номер 7. Гренландски кит. До тук бяхме с сухоземните дълголетници. От тук насетне се гмуркаме във водата и няма да излезем от нея до самия край на класацията. На 6-то място доплува най-грамадният кандидат в класацията – гренландският кит. Той е единственият от семейството си, обитаващ арктичните и субарктични води. Този му начин на живот го е направил като същински жив ледоразбивач, достигащ официално потвърдена максимална дължина от 18 метра с масивен триъгълен череп за пробиване на дупки за дишане в леда. Тялото му разполага с студоизолиращ слой подкожна мазнина, по-дебел от този на всяко друго животно, а при издишване водната струя може да достигне до 6,1 метра височина. Изследванията върху генома на това огромно китоподобно разкриват, че е най-дълголетният бозайник на планетата, с максимална продължителност на живота до 268 години. Номер 6. Тръбовиден червей Escarpia laminata. За 6-то място се потапяме на до 3300 метра под водата в Мексиканския залив, за да се срещнем с един истински дълголетник. Морският тръбовиден червей с име, което може да докара главоболие на всеки го. На дължина този морски обитател може да порасне повече от метър и половина, образувайки грабадни колонии от стотици индивиди по дъното около пълващите сероводород подводни извори. На тази дълбочина няма кой знае какво за ядене, но животното е решило този проблем с помощта на неочаквани съюзници – симбиотични бактерии, живеещи в тялото му. Червеят няма уста, нито стомах. Вместо това, микроскопичните му помощници произвеждат нужните за оцеляването му хранителни вещества, преобразувайки токсичните газове в енергия. Бавното израстване, липсата на врагове и ниската смъртност при този вид тръбовиден червей означават, че редовно доживява до повече от 300 години. Номер 5. Гренландска акула. Ако смятате, че всички акули са бързи и елегантни кръвожадни убийци, то гренландската акула определено оспорва този стереотип. Тя е най-бавно плуващата риба в океана и единственият начин да улови плячка е ако жертвата е заспала, разсеяна или вече е мъртва. За нейно щастие, акулата не е особено придирчива и в стомаха й са откривани останки от всякакви видове. От по-древни акули, скатове и змиорки, до необичайни неща като лосове, северни елени и дори бели мечки. До момента няма регистрирани нападения над хора. Смразяващите води, които са дом на тези риби, са причината за тяхното забавено развитие, метаболизъм и продължителност на живот. С помощта на въглеродно датиране на миниатюрните кристали в лещите на очите им, едно изследване на 28 уловени индивиди през 2016 година установило, че най-старият и най-голям от тях се е родил между 1504 и 1744 година, което значи, че може да е на повече от 400 години. Номер 4. Арктическа мида.
Четвъртото място заема скромната арктическа мида Арктика Исландика. Това морско мекотело обитава северните води на Атлантическия океан и се добива в големи количества за храна на световния пазар. Подобно на всички останали миди, черупката й е съставена от две части, които, подобно на панти на врата, са свързани и могат да се затварят, предпазвайки мекото тяло на животното. За разлика от повечето видове миди, темпът на растеж и развитие на Арктика и Исландика са много по-бавни, отчасти поради факта, че растежът и в студените води се осъществява единствено през лятото. Какво означава това за мидата? През 2006 година един екземпляр заедно с 200 други бил уловен край северните брегове на остров Исландия. Внимателно преброявайки растежните линии върху черупката му, експертите установили, че мекотелото било на солидната възраст от 507 години, което го прави съвременник на китайската династия Мин и на Леонардо да Винчи. За жалост, това откритие било направено след като животинчето било дълбоко замразено на борда на път към лабораторията. Процедура, която сложила край на живота му. Номер 3. Черен корал. Странни създания са коралите. Водят пригребен начин на живот и мнозина ги бъркат с растения. Всъщност, те са животни от тип мешести, чието меко пихтиесто тяло наподобява това на друг техен роднина – актинията. За разлика от нея обаче, отделните индивиди образуват защитен скелет от калциев карбонат около себе си, който с течение на времето образува изящните и красиви коралови рифове, които познаваме. От всички 2175 вида корали, един е от особен интерес в класацията. Черният корал Leiopates glaberima, който всъщност не е черен на цвят и се среща в дълбоките води на всички световни океани и Средиземно море. Там той образува своеобразни коралови градини, приютяващи всякакви други животни. Този вид расте изключително бавно. Възрастта на един екземпляр добит край Хаваите била изчислена на приблизително 4265 години. Номер 2. Силиция във водна гъба. На морското дъно кого виждаш ти? Спонч Боб в 15 000 годишни гащи! Точно така, едни от най-просто устроените многоклетъчни са и най-дълголетните на планетата. Нека наименованието им не ви подвежда. Може и да са гъби по име, но като същност са 100% част от животинското царство. За разлика от своя сладурски анимационен еквивалент, истинските водни гъби нямат нито нервна, нито храносмилателна, нито дори кръвоносна система. На практика, те са просто буци от клетки, прикрепени към дъното. Храната си, състояща се от различни дребни частици, бактерии и водорасли, те поемат заедно с вода в тялото, където специализирани клетки свършват работата по смилането. Особено внимание привличат едни редки техни представители, известни под името силициеви водни гъби, с това, че изследванията върху един индивид от вида Anoxycalyx joubini разкрили потенциалната възраст, която споменах в началото, от преди края на последния ледников период. Номер 1. Безсмъртна медуза. Всички животни, които видяхме до момента, колкото и дълголетни, в крайна сметка един ден умират. Но какъв ли би бил животът, ако той продължаваше цяла вечност или завинаги? Вярвате или не, има животно на тази планета, което може би съдържа отговора на този въпрос. В
умерените и тропически води на всички океани по света се носи миниатюрна желеподобна камбанка, едва 4,5 мм в диаметър, с до 90 парливи пипълца. Това е медузата Turritopsis dornii. На външен вид не изглежда нищо особено. Има медузи къде по-впечатляващи и опасни от нея. Подобно на тях, устата й играе ролята и на анус. Сигурен съм, че познавате и хора, при които се наблюдава същия феномен. Това, което прави тази медуза специална, е способността й да обърне наобратно своя процес на развитие. Всички медузи израстват и се развиват чрез сложен процес, включващ яйце, ларва, полип и накрая възрастен индивид. При стресови условия Turritopsis dornii може, образно казано, да върне времето назад и да се превърне в своята начална форма. Представете си възрастен човек, който започва да се разпада и от клетките и тъканите му се образуват нови бебета клонинги. На теория този процес може да продължи до безкрайност, въпреки че е много по-вероятно медузата да свърши в нечий гладен стомах или като жертва на заболяване. Освен при нея, тази суперсила е наблюдавана при още няколко други вида медузи. Сигурен съм, че ако имаха мозък и самосъзнание, биха ни се изсмели като истинските властелини на безсмъртието. Здравейте хора, благодаря ви, че гледахте видеото. Ако ви е харесало, удрайте смело лайк бутона, а ако имате жив интерес към животинското царство, тогава не пропускайте да направите същото и с камбанката. Последвайте ме във Facebook и Instagram и заповядайте в Discord сървъра. Hasta la vista и до следващия път!